лъчевата терапия е много важно лечение за рака. Провежда се изследвания и клинични изпитвания с цел подобряване на грижата за пациентите. Съществуват различни видове изпитвания. Някои изпитвания проверяват колко безопасно е да се прилага ново лечение, което може да бъде лекарство или вид лъчетерапия. А други проучвания сравняват ново лечение с съществуващо лечение. Това е известно като стандартна грижа. Това видео е разработено съвместно с персонал и пациенти, за да ви предостави допълнителна информация за това защо клиничните изпитвания са важни и да отговори на някои от често задаваните ви въпроси. Клиничните изпитвания са много важни, защото ни дават доказателствена база, на която да се основаваме при вземането на решения за бъдещи лечения, така че пациентите в бъдеще да имат най-добрите възможности за грижа. Винаги искаме да сме на върха на възможностите си, за да можем да предоставим най-добрите преживявания на пациентите и най-доброто лечение в отделението. Всичко, което правим в здравеопазването, е базирано на доказателства, така че всичко, което правим сега, е било тествано преди това чрез изпитвания, проучвания и изследвания. Изследванията често се състоят от два вида проучвания – интервенционални и наблюдателни. Интервенционално проучване е, когато се стремим да сравним едно лечение с стандартната грижа. Наблюдателно проучване е, когато се опитваме да разберем повече, например в нашата сфера на работа, за тумор или за лечение, например как туморът реагира на определено лечение. Така че не винаги променяме стандартната грижа или лечението на пациента, когато провеждаме изследвания, но събираме повече информация, което ни позволява да разширим познанията си за лечението и рака и, надяваме се, води до подобряване на резултатите за пациентите. Лъчевата терапия, в частност, напредва с много бързи темпове, така че най-добрият начин за нас да можем да внедрим някои от тези нови технологии и да ги приложим по-бързо е като изучаваме пациенти в клинични изпитвания. Това, което ни позволява да направим, е да измерим как човекът или туморът реагира на лечението под внимателното наблюдение на изследователския екип и след това можем да сравним това с пациенти, които също получават стандартната грижа, но получаваме сравнение между сходни случаи, което е наистина важно. И това ни позволява да въвеждаме нещата безопасно, а това е наистина важно за всички нас, когато предоставяме нови лечения на пациенти, те да са били наистина добре тествани. Всички нови лечения, които се появяват, трябва да са били подложени на стриктно тестване и всички клинични изпитвания, и това е важно, всички изпитвания, в които каним пациенти да участват, трябва да са преминали през регулаторни одобрения и да са били одобрени от етичен съвет. Попитахме пациентите, кои са най-често задаваните им въпроси относно участието в клинично изпитване. Доброволно ли е участието? Участието в изпитване е напълно доброволно. Ако пациента отговаря на условията за участие в изпитване, наша е отговорността да му го предложим, но няма натиск или задължение върху пациента да участва. Ако се регистрират за да участват в изпитване, обикновено във формуляра за съгласие е посочено, че те могат да се откажат от изпитването по всяко време и това няма да повлияе на грижите им и не е необходимо да посочват причина, поради която вече не желаят да участват. Ще трябва ли да отделя повече време? Често пациента пита дали ще трябва да идва по-често в болницата, ако участва в клинично изпитване. Някои пациенти намират това за много успокояващо, тъй като проследяването може да е по-често, отколкото би било извън изпитването. Има ли допълнителни рискове? Някои пациенти ме питат дали участието в изпитване е безопасно и за да ги успокоя по този въпрос, тогава мога да им дам информация за това как клиничните изпитвания трябва да преминат през строг процес и всъщност се преглеждат от етична комисия, за да се гарантира, че всичко е безопасно и подходящо за пациента да участва.
Лъчевата терапия е наистина важно лечение за пациенти с рак и нещата се промениха значително в лъчелечението през последните 20 години. В миналото използвахме няколко лъча, може би 2 или 5 лъча радиация, но сега сме се развили до там, че можем да прилагаме много повече лъчи радиация, което наричаме мултилъчева терапия. Това е наистина важно, защото ни позволява да доставим много висока доза до целта, която е тумора, и да защитим здравите органи около тумора колкото можем повече. Сега можем да ги видим, можем да ги очертаем, можем да ограничим количеството радиация, което се достави до тях. Това, което виждате на тази последна снимка, е как прилагаме лечението в момента и тук отново виждате в синьо ниската доза радиация, която се доставя вече на много по-малка част от тялото в сравнение с предишните ни изображения. Също така можете да видите в червено, а след това и в жълто, как с увеличаването на дозата се таргетира много по-малка област с много висока доза радиация. Клиничните изпитвания направиха значителна разлика във времето, през който пациентите получават лечение за рак на простатата. Преди няколко години прилагахме 37 процедури, които се провеждаха в рамките на 7,5 седмици. В резултат на проучвания, които показаха, че по-кратък курс на лечение може да се прилага безопасно и е също толкова ефективен, успяхме да преминем към 4-седмичен курс, при който се провеждат 20 процедури. Отново, благодарение на клиничните изпитвания, сега се насочваме към още по-кратък курс на лечение за пациентите. И за някои пациенти курс от само 5 процедури в рамките на една седмица е ефективен и безопасен. Така че лъчевата терапия се е променила значително. През последните няколко години, благодарение на клиничните изпитвания, сме изключително благодарни на пациентите, които са отделили време, за да можем безопасно да въведем тези нови техники. И сега лъчевата терапия се превръща в наистина добра и силна алтернатива за някои пациенти, които иначе биха избрали операция. Повечето пациенти са наистина активно ангажирани и доста развълнувани от това как могат да подобрят изследванията и самите лечения. Те получават, но също така и да го подобрят за други пациенти, които може да се появят в бъдеще. В крайна сметка, когато правим изследвания с пациенти, вероятно това няма да им донесе полза веднага, защото все още ще събираме данните, вероятно след като са приключили лечението си, но след това можем да приложим резултатите от тези данни в бъдещите лечебни пътеки на други пациенти. Сега започвам сканирането, Луиза. Това, което обикновенно казвам на моите пациенти в клиниката е: имаме това клинично изпитване, което смятаме, че може да е по-добро от стандартното лечение, което предлагаме в момента. Но не знаем това със сигурност. Затова бихме искали да ви дадем информация за това проучване, за да я обсъдите у дома, а след това да се върнете при нас, ако решите, че искате да продължите нататък. Така че смятаме, че това лечение може да е по-добро от стандартното. Не винаги можем да изберем дали ще получите това лечение или стандартната грижа. Това е, което прави науката добра. И грижата за вас в бъдеще няма да бъде компрометирана, независимо дали решите да продължите с лечението или не, всичко е напълно доброволно. Ако имате въпроси или неясноти относно клиничните изпитвания, моля обърнете се към член на вашия клиничен екип.